първи спомени, мисля, че първите спомени, с които се срещаш за това място, са с някой близък роднина, може би. Моята асоциация с това място е с загубата на човек, на близък човек, на сбогуване с това тяло, може би. И свързвам го с събиране на целия живот на този човек, някакси. Се събира на едно място и аз го свързвам с не загуба, ами по-скоро с припомняне за този живот, за това нещо. Нещо, което свързвам аз е просто да си припомниш този човек какво е бил за тебе, какво е било за вас. Малко такива моменти късно осъзнаваме за това какво е бил. Нали? Но това го помня от баба ми, просто застана, просто си припомня, нали, какво е преживяла. И това е спомена, който ми остана. И свързвам, нали, смисъл, с даване на сметка за нещо. За нещо такова.